етническата хеленска култура. С една дума, Исус Мирнемо бива изпратен в период, когато евреите се намират в една много голяма политическа, икономическа и социална безизходица. От една страна потиснатостта от живота под римска власт, а от друга съществуването на различни религиозни вярвания и течения. В един такъв хаос евреите се опитват да намерят някакъв изход и са в очакване на Спасителя. Аллах ниспослава на Исус Мирнемо една нова книга, с която да напътва и съветва хората. Тази свещена книга бе Евангелието. Исус Мирнемо призовава народа си да повярва в Аллах, да му се отдаде изцяло, да живее заради Аллах и да се въздържа от грехове и злини. Той им напомня за временния характер на земния живот и близостта на смъртта. Съобщава им за това, как в съдния ден всеки един ще отговаря за всичко, което е извършил. С позволението на Аллах, той извършва различни чудеса. Лекува болни и недъгави хора, заразени от проказа. Изцелява слепи, съживява мъртви. Чудесата, които Исус извършва с позволението на Аллах, стават причина много хора да повярват в Исус Мирнемо, който с високата си нравственост и вяра е пример за всички хора, обяснява как всички негови чудеса се случват благодарение на Аллах. В Евангелието пише, че на хората, които бил излекувал, Исус Мирнемо казва така: «Аллах те спаси!» Въпреки проповедите, възвишения разум, морал и вяра и чудесата, които извършвал с Божие разрешение, някои хора продължили да не вярват в Исус Мирнемо. Те не пожелали да изоставят суеверните си вярвания, които им носили печалба. Те дори отправили различни клевети по адрес на един толкова заближителен човек, какъвто е Исус Мирнемо. И замислили множество капани. И рече Иса, синът на Мариям: «О, синове на Израил, аз съм пратеник на Аллах при вас, да потвърдя Тората преди мен и да благовестя за пратеник, който ще дойде след мен. Името му е Ахмад. А когато Мохамед им донесе ясните знаци, рекоха: това е явна магия». Но както според аята, Аллах не ще направи за неверниците път против вярващите. Капаните на неверниците са обречени на провал, така и този срещу Исус Мирнемо се проваля. Въпреки всички пречки, натиск и насилие, броят на вярващите в Исус Мирнемо със всеки изминат ден се е увеличавал. А това разтревожило някои от злонамерените еврейски равини. Не на времето тези, които вярвали в Исус Мирнемо, и тези, които го отричали, започнали явно да се разграничават един от друг. Някои от еврейските равини, които били врагове на Исус Мирнемо, били решени да го унищожат и с тази цел му замислят капан. Те нямали правото да издават смъртна присъда. И затова провокирали римското управление и отправили клеветата, че Исус Мирнемо осъществява дейност против Рим, защото те знаели, че по отношение на политическите въпроси римляните били изключително чувствителни и безпощадни. Целта на лъжците е била да убият Исус Мирнемо, но Аллах разваля този техен капан и въздига Исус Мирнемо при себе си.
И изричаха: «Ние убихме Месията Иса, сина на Мариям, пратеника на Аллах». Но не го убиха и не го разпнаха, а само им бе оприличен. И които бяха в разногласие за това, се съмняваха за него. Нямат знания за това, освен да следват предположението. Със сигурност не го убиха те. Да, възнесе го Аллах при себе си. Аллах е всемогъщ, премъдър. Християните вярват, че римляните, които залавят Исус мир нему, и еврейските равини, които го убиват, като го разпъват на кръст, но след това той възкръсва и се въздига на небето. Това обаче не е вярно. В Корана не се споменава и дума за смъртта на Исус мир нему. Докато за смъртта на другите пророци в аятите се използват думи като «кателе» или «мефт», които съдържат смисъла на нормалната смърт, то за Исус мир нему е употребен глаголът «тевефа», което означава «вземане на душата». Когато Аллах рече: «О Иса, аз ще те прибера и ще те въздигна при мен, и ще те причистя от невярващите, и до деня на Възкресението ще сторя онези, които те последваха, над онези, които не повярваха». Думата «прибера», която е използвана в българския превод на Корана, съответства на арабската дума «тевефа». И тази дума не носи значението на смърт, а на вземане на душата. А прибирането на човешката душа не винаги означава смърт за този човек. Така, например, в един друг аят, където е използвана думата «тевефа», се споменава за прибирането на душата на човек в неговия сън, а не при смъртта му. Той е, който ви прибира душите през нощта и знае какво сте придобили през деня, после ви възкресява през него, докато се приключи определен срок. Преведената в този аят като прибира душите дума и думата, използвана в 55-ти аят от сура Ал-Имран, е най-съща, т.е. и в двата аята е употребена думата «тевефа»,